Първото и много достъпно изследване, с което трябва да се започне всяка една болка в корема, която трябва да се уточни, това е ултразвуковото изследване, така наречената ехография на коремната кухина. Това е изследване, което не вижда кухи органи, т.е. то няма да вижда червата, няма да може да види лигавицата на стомаха, но то ще изключи един голям набор от болести, които, разбира се, трябва да се уточнят. Болести на бъбреците, болести на черния дроб, на далака, на пикочния мехур. И всъщност по този начин ще се изключат изключително голяма част от болестите на корема и така човек ще се насочи към стомаха. Друго много достъпно изследване, това е изследването на кръвната картина. Кръвната картина ще покаже промени в хемоглобина на детето, левкоцитите. Това ще покаже, че то се храни, но не усвоява достатъчно храната. Или не се храни достатъчно, вие сами виждате това. Но не само, че не се храни, това вече се отразява върху неговите кръвни изследвания. И на трето място, също изследване, което изключително достъпно и лесно, това е изследването на фекалните проби. Така нареченият симън или така наречената копрокултура, където може да се изключи със сигурност инфекция, която може да бъде причина за една протрахирана коремна болка, за едни разстройства или запеци. Има още едно изследване, което съществува в гастроентерологията, това е гастроскопията, тъй наречената фиброгастроскопия. Това е изследване, което се прави особено в детска възраст, в крайен случай, когато всички останали изследвания не покажат никакъв резултат или когато състоянието на детето се влошава и е необходимо задължително да бъде извършено. Гастрита в детска възраст е възможно да възникне, сами разбирате, във възраст, когато децата тръгнат на ясла, градина или на училище. В тази възраст родителите вече не са в състояние да осъществяват пълен контрол върху цялостния хранителен режим на децата. Нередовното хранене, приемането на голямо количество храна еднократно, основно вечер, когато хората се събират вкъщи, предизвиква възпаление на лигавицата на стомаха. Консумацията на сухи, консервирани, преработени, мазни храни, еднообразното хранене, храненето в движение са изключително чести, ежедневни причини точно за този проблем. Хранителните алергии, някои хронични инфекции, продължителното приемане на лекарствени средства за лечение на други заболявания, стресовите състояния, на които са подложени децата, а не само ние възрастните, също са причини за такъв проблем. Сигурна съм, че като ме слушате, всеки от вас веднага се задава въпроса. Как да избегнем това? Основната грижа за превенцията на гастрита, основните хора, които може да направят това, сте вие родителите. Независимо от порастването на децата, родителите трябва да спазват правилата на здравословно хранене, които те са спазвали, докато детето е било по-малко. Много важно е обаче тези правила да бъдат балансирани, да бъдат с мярка, защото често прекалено строгия хранителен режим у дома предизвиква особено голям интерес към нездравословните храни у децата, когато те вече не са под родителски контрол. От много голямо значение разнообразното хранене. Приемането на сурови храни, плодове и зеленчуци, течни храни, супи, домашно готвени ястия. Добре е децата да се възпитават за вредата при употребата на пържените храни. Снаксовете, чипсовете, вафли, шоколадови десерти, сокове от кутия и така нататък. Ежедневната сутрешна закуска трябва да е един неотменим ритуал за цялото семейство. Да включва прясно приготвена храна, плодове и плодове сокове, кисело мляко, млечни продукти, яйца, пълнозърнести закуски. Добре е детето да си носи някакви междинни закуски от къщи, ако е в предучилищна занималня или вече ученик и е ангажирано през целия ден. В края на моята презентация искам да ви дам няколко съвета съвсем практически по отношение на добрите и лошите храни и начина на консумиране на храната. Най-добре е храната да се консумира разделно, уважаеми родители.
Сутрин задължително да има течност. Вода, чай, плодове или прясно приготвени плодови сокове. Не бива да съчетавате въглехидратна храна и киселини. Например, ориз, картофи, плюс храна, която да бъде съпътствана с домат, лимон. Прясното мляко – едно изключително популярно хранително вещество, което на практика е използвано от ранна възраст. Искам да ви кажа, че то трябва да бъде задължително отделено от другите храни, защото се превръща в стомаха в извара, забавя усвояването на другата храна и започва едно гниене и ферментация, което сами разбирате довежда до интоксикация на тялото. Лоши комбинации, толкова популярни и използвани в нашето хранене в България. Баница с кисело мляко, пица и спагети с доматени заливки, кетчуп, сърмите с киселото зеле, торти, пасти, съчетани с пресни десерти, домати, съчетани с хляб, домати, съчетани с картофи. И още колко много такива съчетания. Аз искам да ви кажа най-често срещнатите. Какви са добрите храни? Всеки ден трябва да се приемат по 200 грама плодови и плодове и зеленчуци. 50 грама минимум листни зеленчуци. И то в един пресен вид. Защо? Защото първо те имат изключително много ензими и спомагат за храносмилането на хората. Второ, заради минерали и микроелементи, които ние получаваме в един готов, ионизиран, водно разтворим и наистина усвоим от организма вид. Трето, запазване на финната енергия, защото всичко това е термолабилно и обработването на храната унищожава това. Не на последно място е, защото при обработване на всички тези плодове и зеленчуци се получават утайки, които са изключително вредни за стомаха на хората. Умните хора, уважаеми родители, не чакат да има осложнение. Те просто правят профилактика. Искам да ви дам една идея за едно толкова популярно, но бих казала неприложимо в детската възраст лечение, което хората мислят, че могат да правят само при възрастните. Това е тинктурата от пчелен клей. Тя се приготвя много лесно, като пресен прополис се разтваря в 95% спирт, престоява 7 дни, дава се 3 пъти по една или две капки на всяка година от живота на детето. Така както тази тинктура полепва по лъжицата, така тя полепва по лигавицата на стомаха и сами разбирате, че така изолира лигавицата на стомаха от дразнищото действие на солната киселина. Има изключително добро спазмолитично действие, така успокоява болките, има мощно бактерицидно действие, т.е. унищожава вирусите, бактериите, което разбирате, че има един имуностимулиращ ефект при простуди и при грип. Един изключително популярен сок – морковения сок. Той е сок, който има изключително много голямо количество каротин. Каротинът е важен за доброто състояние на кожата, за бързото зарастване на раните и лигавиците. И сами разбирате, че причинява прорастване, успокояване на всички малки ранички, получени по лигавицата на стомаха, точно поради нашето лошо хранене. Сока от червеното цвекло. Той съдържа витамин У. Витамин У е противоязвеният витамин. В началото задължително той трябва да бъде даван в малки дози, не повече от 50 мг, защото сока от червеното цвекло почиства изключително бурно. Настъпва така наречената автоинтоксикация. Тоест, състояние, при което има едно бързо почистване от токсините в кръвта, които обаче могат да доведат до един дискомфорт, до едно гадене, световъртеж. Затова количеството на този сок не бива да надвишава 20-30 мл за деца. Никога не забравяйте за многото билки, които съществуват в България. Билките, които се използват за лечение на гастрити при деца, както и при възрастни, са глухарчето, жълтата тинтява, белият трън, женшен и изключително много други. В заключение бих ви посъветвала. Не се лишавайте от най-прекрасните мигове в нашия живот.
времето сред природата, с прекрасните си деца. Просто се съобразявайте и спазвайте основните изисквания и препоръки, някои от които набелязах в моята презентация, където и да се намирате, както навън, така и вкъщи. Така ние ще предпазим децата си от ненужни здравословни проблеми. А всички знаем, че нашето най-голямо богатство са те, нашите деца и тяхното здраве. С това прекрасно пожелание за здраве и щастливи мигове с децата ви се разделяме. За мен ще бъде удоволствие, ако съм успяла да ви помогна в отговорите на някаква част от въпросите, които всеки един от вас се задава в ежедневието, свързани с здравето на нашите деца. Най-голямото богатство при нас. Бъдете здрави!